Но и нашата къщичка с... Много сме щастливи. Открихме си къщичката. С нашата лозенца отзад, езерото в ляво, екозоната от среща, Кефеберг. Кефеберг къде е, мъженки? Ето е Кефеберг, трябва да е. Не, на Кефеберг е там. Някой там, мъженки. Красота! И тук има една среща. Ще известим. Ей там по-нататък беше. Ей там по-нататък. Сега ще видим. По-мини и рано отгоре. Красотище! Красота! Толкова далече обиколили сме цял Цюрих и посреща снеговете.